Той спринтира и там се завърна. Направо. Доран Шилд срещу Физ, дали ще е добре? Ще го приема за да. Добре. Виж ма сега. I see you. 38 армор, 41 Magic Resistance, 18 АП, 55 АД. Нуп такъв. О, спечелих състезанието. Позай, Иван. Той Ваня АФК. И? Иване, ти знаеш, че можеш да си нареждаш таба. Да. И? Стига бе, само аз не съм. То е тъпо. Отгоре Не ли бе, що стартваш, бе? подрежда супорт срещу супорт, ADC срещу ADC, джунгъл срещу джунгъл. Следиш играта по-лесно. Да. Аз за по-лесно не ползвам тап. Горе ли стартваш, бе? Горе ли стартваш? Да. Че е това? Шу. Добре. Няма да спрасил. И аз така. Minions has spawned. По-добре отколкото Gangplank. You've got 30 seconds! Джипито беше много гаден, заклявам. Танкваш махесаре? Брат. Аз съм го смайтнал той човека така. Продължава да го бе. Да си имаш помощ. Както ма гониш, изведнъж ми дава двойна помощ. Добър човек е Станчо. Станчо. Танчо. Панчо. Просфри, бе. Знам, че ти харесва името, действайте. How to win Lane с Гарен. Ето скина корки на макет, някакъв гледаш Зара цяла игра. Блокирай се от моите миньони да се игба. Чакай. Чая взема стенца, братле. Ще убил. Как ще убияш тази шилдна? Аре, както го биех този изведнъж стана на трети левел, взема пръст. О, мерси господине. Казаха ми къде давам. Имах чувство, че ти казват нещо, ти си велик, че те са зарадва, честно. Точно. Не! Много миньони. Чакай, чистя ги. По-бърза процедура. Ама аз умрях. Фак. Тупо риба! Високо яда. Да, фис яда. 30 армор. Да тръгнеш да правиш Magic Resist. Какво е това? Аз тръгвам да правя демидж. Оф, както го биех и изведнъж много тъпо ме обърна, не знам какво става. Разлегявих се. Подцених го. Сложиш съм за някакъв. Иване, що не се намида, бе? Да се върна гой. Защо да? Стоп, райще. Не. Айде да го биеме. Сериозно ли? Цинка разпали.
Всеки, който играе топ с Ignite и телепорт е гил. Моля, Идвам пак. Аз идвам пак на меда. Който играе, викам, топ с Ignite и телепорт е гей. И особено който играе физ. Ай, стига бе, човек. Опа. Ама се заслужи си, брат, фашна. Автос откъде дойде, още има хлард, гледай. Танко бягай към мен. Трябваше на другия Добре. да направи кил. Тайпа. Иване, само Мръзна ми къде да ли игра лейн, бе. Що не си мога остави да игра Добре. джунгъл? Какво да рейджи малко. Там на топа е забавно е, Не, човек. не. Ами, направи си го забавно. Посълсира малко и отиди. Няма връщане. Вътре, сух. се избършиш. Иван уликата. Какво казвате? Ще се избършиш. Идвам на бота, може да направим нещо. Така че ще да е схема да ме изчакате. Не. Не ради. Реши ме за. Нали умре? Toho милион спасителя 9 видя ли го? Да. Не, аз вече се отказвам от това. Това е невъзможно просто. Това е такъв. Споми му ето Ранко. Може да го пиш вече, човек, имаш такова. Мисля си лута, давай, скачаме. Защо бягаш от него? Помощ! Шико, това е стратегия. Добре, искам да ми кажеш, то ли си по каква логика ме уби? Не знам, не видях. Докато има Притесняваш ме. меча... Не ме гледай. Че. Докато имаш другия меч на главата. Играх 300 000 игри с Гарен последните 2 дена. Аз ако бях, ще нямаш да го има вече просто с 9-8 часа. Спомняш съм се. Иван е бух. Виж как малко трейдва, даже и с това. Няма ми лард. Мерси. Но това. Джинкса може да отиде някъде, ако някой е на малко. Това е баком се значи. Ще трябва и тогава са баква. Станко идвам да го правим това, брат. Станко стрима, че ще има такъв дилей. Аре, Защото вече това е ще мога да взема от Twitch. пенсия. Защото? Да я знам, те са го направили сайта. Лиси на Станко. 6 милиона, важно. What the fuck? Добре. Някакъв се флашнах такъв него и той ма ритна сайленснат и ма прати от другата страна на стената. Бах ти работа.
Не признавам. Това ще треше ли от лошите сега, бас? Да чекай, той не е бил добричен. Нямах това предвид. Идвам на бота да го правим. Чупете му зъбите. Айде да правим Дрейк. Или не. Ще имам намер. Няма тука, Добре, дай няма към мен, риба. Дайте някакъв форд за телепорт на брила. Къде там бе да еба? Тук не сложи риба. О! Той имаше улта да ева, мама му мръсни. Който прави лошо, на него има картина тук. Да мен. Аз ще така Джинкса. обяснение. На мидлейнера ти Джинкса иди към вас. Не го ли познаваш? Иван Сака. Запознайте се. Говорим. Какво се говори, че нормален. Викаш по- на С го уважаваме с мидлейнера приятел ти се говори. да знаеш Джинкса идва. Мидлейнерите. Не, казах мидлейнери ти. За вас двамата с Иван говоря. Ама за че ти? към Какъв вас. мидлейнер съм? Мидейнери. Мидлейнери ти вика. Като по телефона бе, брат. Хитнера бе. Аз съм отдалеко и говоря меко. Мамата умря, почина. Торе! Друг техния лиси би громчето. Гром. Громпа бе. Какво беше бе? Как му се думаше бе? Право. Йо! Иди. Него ще се занимаваме с там, като не бяга. Право е. Идвам на мида, Иван. Лисин бот. Да, виждам. Добре. Иван идва към вас. Иване, гони го бе, брат. Урф! Фак. Трябваше да избягам. Бате, лисна избяга на 3 кръв. Иване, лаза го. Идвам. Добре. То сега сляп ли искаше да каже или слаб? Защото и двете не се пишат така. Не, също. Но то. Полека, ръчка ще се ходи. Аз съм за теб. Само каква музичка си ми писала на хората. Никаква, защото ми лаква. Бот Фрустура е на- проблем. Аз ако Аре, съм... ботлейна! Не мога, като говоря с как не може да има музика, много лагва. Бавен ком. Не е бавен, но... Да. Много работи му стават. Айде да правим брейк. Лисин майка на сам. Покажи му си по-добрия лисин. С по-хубавия А скин. така.
Кажи му кой е наистина слепия. Не съм сляп, не е така на сляпа. Ох, ти трябва да го правя. Ето го тева и сега. Аре, то как ме избута баш ще води. Давай, Ваня! Аре, умри милиони. Вай, не. Так. Човек, виж на колко оцеля, нямаме ли някой сглобал от? Аре, бе, Ваня! Там Дай не бата трябва. работа. Искам да я бием тази Ти риба. ако беше видял как тъпо му убиха, че... Нали сина на 18 се тръгна. Той се замина, май. Не, сам това няма да не е прав. Ама не. О май гад. Имам телепорт. Правите нещо на бота. Бот лейна след тук. Убием птичката. Чакайте ме, Ванчо. чакайте ме! Ване. Аз идвам от тук, идвам. Направи ми шурима. I believe in magic. I believe как те шутнах и не взех асист. Това много се сладва този зрак човек. Помислиш, че този път ще избяга, но пак не му се получи. Кофти за него. Да, така е. Извинявай. Тук виж Иване, какво просто глот ни даваш. На мен, не. Сериозно не знаех, че я правиш ти. Аз не видях, че нямаш мана. Пусни ми легата. Отиди ми топ. Идвам. О, добре. Върго. Какво да ви кажа, и сега първо не ги бях сбрал. Иска да го открадна с една топка. Не, с един крак Няма щеше къде. да е. Ма няма, не, той като ще го би още като го оцеля. Нищо. Ама Крак. няма мана. Крак. Мана викам. И ама ракетата от тука мина бе луд. От тука мина ракетата бе луд. Аре, какво ще да правя? Бахти, то скорпито не оставя зера да си довърши репликата, някакъв сарозапатан. Не е честен този файт. Един е с хеликоптер, другия го замера с пясък. Ко очакваш да стане? С пясък. Слаб е бе, това. Някой тук, моля ми се. Идвам! Моля! Отзаде!
Бързичко. Убивам треш. Иване, гасени? Бягай към мен. Готово, помогнах. Къде отиде, Ради? Аре, Къде отидох ли ми на кума хапнете и за Аре. обяд? постави ли син? Не, помощ, Станко. Ама и мен ще ме прибият. Къде е то ли син? Сега ще ме открадне с едно ракета. Не. Спрях си бака, защото видях, че ракетата лети към база. Помощ. Чакаш Станко. почти да те уби. Щеше ми. Джинкса, дето зарад мене 0-7. Ау. Не, защо не оцелих ли това, не? Но Как те помети този? Това зара му седи на пътя, бра. Това Джинкс сам такова. Правите. Седи си там. Аре, Чай не дава года. нека да е мъртва, е. Корката да скъса. Иване, бягай към мене, идвам. Иване, взимам тук си трябва да йодо дойдеш. бутушките. О, корката уже пере се седи по час. Не, сега май се Опа. наседя. Оф, хел. Бягай към мене, Ради, идвам от Дрейка. До 34 години сме там. Не. Почти да. А сега ще ги правим ли? Да, е път. Не ги правим, не ги правим. Правим ги, правим ги. I believe in magic. Ууу. Уи! Открадна го с един меч. Пак ти какво ще кажеш, а? Да не му дойде като поръчка. Идеално. Много Ще ръчка. кажеш, че си ли син мече. Меч. Да. Мейн. Когато си Аре. ли син меч. Не, аз с листин винаги си ги бия. Откраднах го с един меч. Много си взел да ставаш крадло, брат. Звучиш като предобър. Лай. Станко. Виж, какво му плюзвам аз, брат, защото ма кефи на листин. Хем съм танк, хем съм хидра. Хем съм так, хем съм хидра, ебах си работа. Да си хидра. Откраднах там с един меч. Това меч е много, на някакъв много голям крадец, брат. Циганин. 100% е ми е краден. Сега, не мой стафай, бе. Ти си откраднал с стария меч. Откраднах го с една ръка. С един крак. Къде бе листин? Бягай, Да, да, Иване, да, какво се надъха? Аре? Тия джинкса учат минават така. Тя Джинкс е АФК само от твоя мята вече. Не толкова се саднахме на ботлянич. Кой язера се садна така че. Ние го не, че ни дава год, бе. Кил! Стеснявай. Смърт! Къде да го открадна? Ще да е забавно. Той го открадна с един меч. Танки. Тък му щях да го целя с като с флашки.
Няма да ми го взимате това. 25 год. Аз си го направих. 86 ми даде, а мен пък да 10 кила. Те знам, аз май. Тук 30 кила направихме, аз не съм събрал едно К-голд. Аз съм и дека. Нашия се изхвърли. Дай ми отпусти се кул. Изгредих се. А, I'm surrounded by your weakness. Моля те. it's Beyblade. Ако да хелп не вон, че го разгубя да е. Beyblade. Beyblade doesn't kill. Не бахаме. Кой те разглоби? След Те ще го нърфват, ама да, за сега е забавен. Кой? Новия Гарен още. Кой ще нърфат? Гарен, нали? Няма да е следващия пач, Пък ама как разбра, че го нърфват, бе? За Четах какво да го в нърфат? там редита на Riot. Те ако го нърфат, значи средникън ще го бия още повече. Боже, изобщо да не ми пикват Гарен. Той не е заради това, той е много добър лейт гейм. Знаеш как се хилва човек направо? Да, знам, То не е само Той заради като хилването, направо пак си хем станки, хем демидж, хем всичко. Ако не може да го Като кайте, направо става много като нали, Насус, тя все едно не е фармил. Да, като Насус, все едно си фармил, обаче... Не мога да го бях говоря. Идвам. Дай да вземем рибата, ела. А, така, рибки. Стой, ще го абсорбна. Така. Сега ще го открадне с един меч. сега ще фана на лампа, треш. Всеки път едно и също не ти го Чакай, треш, аз ще фана лампата. Слушай съм за... Пред мен ще е по-добре почнем топа, по-забавно ще е. Ама изчакайте 50 секунди. Нямам един меч. Ваня, помниш като играх сирати, като ни учих един път и ти ми се смях, сега да ти се смеем? Да ради ти, какви ти си глупости? Поглед това. Ко? Когато помни такива неща от преди 3 години. Yes, of course. Женска морал. О, мага. Вид да сте като маймунти, бе, да им да Еми помня. малко по-отгоре, долу. Не помним тия такива работи. Мисъл, знаеш ли кое, че едно от най-важните качества на човешкия мозък е това да забравя? Защото ти ако не забравяш, помниш, че е безполезната информация. Ари, фърли се е моя. Чай Станко? С които ми свърши. Айде да убием Мазир. Иди си на някой. На! Бах тази бариера. Не, опиха Иван. И ще им бием баг. Къде са те? Всички ли са мъртви? Лей си не им беше някъде. Ай, искам да рътна някой къде. Що ги свършихте? Ще да го рътна извън базата. Аз съм по-добре